Здравейте и добре дошли в новото видео, аз съм Деян, а вие сте легенди, защото всеки, който гледа тези видеа е шивана легенда. Вчера ще отварям инстаграм, едно тайно пиленце ми каза: Деяне, Гери Никол има нова песен и тя е чао, и аз бях на чай малко. Чай. Гери Никол, така или иначе, прави песен веднъж на високосна година. Буквално е веднъж на 12 години. Повечето пъти, когато някой момиче се загуби застаността в 33, бум, Гери Никол има нова песен. И съм някаква на окей, Гери Никол, като пусне песен, дори да е лоша, дори да е хубава, винаги е хит. Мисля, каквото и говорим, Гери Никол, като направи песен, винаги е хит. И сега явно Гери Никол вече мина към чалга пеперудките. Всички станаха от алфа чалги пеперудките. Най-вероятно и Гери Никол ще стане алфа, или дори да не стане алфа, всички станаха чалга пеперудки. Буквално няма артист, който да не мина към това да прави чалга музика, което не е лошо, защото чалгата музика не е чак толкова лошо, колкото хората си мислят. Аз дори започна да правя реакции и съм доста доволен от чалга музиката. Затова hands up за чалгата, нека видим дали Гери Никол ще прави чалга музика. Затова хора, честити ни 130 000 легенди, добре уши, ако сте нови към този канал, вие вече сте автоматично легенда, защото всеки, който гледа тези видеа, е шибана легенда. Сега вземете малко вода, нещо за хапване и да се насладим към новата песен на Гери Никол. Let's go! Значи няма как да започнем видеото с някакъв мега дзангърски дрон кадър на някакви скали. Буквално всичките чалга пес, дори на Криско чалгата започва с дрон кадър на скали, брат. Не знам какво има на скалите, имам чу, че просто хората, които правят чалга музика, са привлечени от скали. Разбирам, че е рок хард. Ето що жените обичат скали, защото е като камък. 400 IQ, брат. Бутай, значи ставаме Боро първи, рап музика правиме, Гери Никол, чалга рап, брат, бутаме, хъсъл хард 24-7, знаеш как е, брат. Добре, нали беше чалга, буквално в инстаграм някой ми напише, че е чалга и виждаме някакъв рап, трап, де да знам, бит. Какво? Чай, брат, вижте как е застанала, брат. Добре. Наистина, реших, че направя чага песен, влезе супер силно, брат. Не ми се моли, а ми пръдни. А, мръдни, окей. На колене ме уважавай, респект ми покажи, кръпък стани, объркали. Бате, обаче на Гери тялото е 10 от 10, брат. Малко, абе, добре. В смисъл, не бих я върнал. Обичаме Герите, обичаме и Николчето, особено ако са заедно, брат. Топ. Объркаме с малко коте и друга не. Добре, защо във всеки клип на Гери Никол тя все повече и повече изглежда като Тита, брат. Буквално лицата са им същите, брат. В смисъл, вижте, дори визията им е най същата, косата им е най същата, брат. Ние чуш, че в тия адлипове имаше повече пъшкане от, де я знам, филмите за възрастни, които хората гледат след 12:30, като сменят Nickelodeon с неща за възрастни, брат. В смисъл, много яко влиза, брат. В смисъл, много е баунс, много е трап, много е готино, брат. Мислих, че чакам малко повече трап ми звучи, ама всички тия направо ми идват малко в повече, брат. Това е крадено. Това е крадено от League of Legends. Това е KDA. Това е крадено. Това е крадено по най-грозния начин на света. Мисля, не мога го пусна на видеото, защото ще ми го копирайтнат директно, ама това е крадено. Гери Никол е откраднал това. Или този, който е правил продуцента, това е крадено от видеоигра. Напишете в YouTube League of Legends KDA. Това е крадено. Сега аз не мога погледна по същия начин, то звучи едно към едно. Сега яко ме беше готино, бях на... Брат, Гери Никол винаги била, мисъл, правила странна музика, но винаги е правила хитова музика. Сега няма си крива душата, брат, ама... Разочарован съм, брат, си съм. Беше, как ще свой
краш за гъри и това, бе, брат. Ама краш от японци, брат. Крадеш от видеоигри и пославаш една... А, чалката отгоре, брат. Умръзна ми, да ми звъниш. Какво и беше? Какво е на лицето? Какво е на лицето, бе, брат? Съде! Вече на... Брат, тя е красива. Гери Никол е супер красива жена, брат. Ама какво, какво е на грима тук, човек? Смисъл, как... не схващам какво е... Защо? Со, това е супер ненужно, тя е красива. Защо тук прилича на... Прилича на мъж, който се прави на жена, брат. В смисъл, няма... не искам да, да обиждам никой, брат, ама това е странно. Да ми звъниш, да ми казваш какво да нося и в колко ми се спихти, той лукс, си позволи. Бате, ама чупките, като започна да ги прави направо. Веднъж си, Гери. Много време ти оставих, ма вече не се търпи. Копа кабана, пи на коляна, цялата в пяна, в голямата вана. Копа кабана, пи на коляна, цялата в пяна, в голямата вана. Обаче текста е 0, лирика 0. Пи на колада, брат. Аз съм пушка, обичам да ги стрелям. Много взема това на сериозно, брат. Наистина това е крадено. Ама обаче всеки път, като Гери Никол пусне клип, става мисъл газа и расте на страни, брат. В добрия смисъл, брат. Смисъл, ама... Който пречи, който пречи, бутай, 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 бутай! Аз ще съм тази, дето не звъни. Аз ще съм тази, дето харче твоите пари. Как да бъдем стойност на жена? Аз не съм тази, дето ти звъни. Аз съм тази, дето харчи твоите пари. Аз мои пари нямам. Аз пари не изкарвам. Аз просто харча на баща ми парите и твоите пари, и на твоите пари също. Богат ли си? Да, твоите пари ще изхарча. Също. Аз да си изкарвам моите пари. Не, не, не. Не работи така света. Права между мъже и жени. Equal rights. Equality. Не. Гери Никол очевидно явно не е феминист. Тази, дето, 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 не звъни. Аз ще съм тази, дето харчи твоите пари. Как да дадем пример за стойностни жени в България? Клатиме газа, яхта до пара, не изкарваме пари, харчиме твоите пари също. Сега е много обладан от някой демон, брат. Сега как те правих? А, сега ме взела бяко, брат. Супер яка е, супер секси има глас, брат. Защо ще крадеш? Защо ще правиш чалга? Защо ще даш такъв инфлуенс? Който пречи, който пречи, бутай, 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 бутай. Аз съм пуска, обичам да ги стрелям. Аз съм като нож, обичам да ги реша. Моята пушка е готова за стреляне. 08873. А чай, аз си казвам номера, тя преди малко беше, аз съм та, дето не звъни. Сеща се, аз и пари нямам, така че някак... Между мен и Гери Никол няма да има химия, за съжаление. Нямам пари, тя не звъни. Който пречи, който пречи, бутай, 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 изпотих. Псо, в този клип видях повече задник, от както бях виждал, като бях с бившата ми. В смисъл, това са много месеци задници, които съм виждал или не съм виждал. И в този клип имаше повече от тях. В смисъл, как ви го кажа, че аз съм човек с... не съм с толкова слабо сърце, ама дори мен ме трогна, но това, което ме трогна повече, тази песен е крадена, брат. В смисъл,
Не мога ви обясня колко съм разочарован. Аз като правя чалга реакция и супер много се кефя. Като прави цяла реакция, супер много се кефя на повечето работи. Ако видя, че нещо е откраднато едно за едно, в смисъл едно за едно и инфлуенсър въртле. Не знам как ви го кажа, брат. Малко съм разочарован. В смисъл очаквах повече. Като прави Криско чалга е супер яко. В смисъл забавно е, брат. В смисъл иронично забавно е. Но при Гери Никол, брат. Добре, как има чак толкова много лайкове? В смисъл половината и неща винаги са дислайква. Това е на първо място в тренинг, брат. Тази песен няма нужда от пародия. Когато се напръскам хлебарка с рейд, чай. Обичам да ги реша! Няма ли някой да ви каже, че и тези движения са просто много зле? Еми, ние си не съм много добре, ако трябва да честам. Тук съм само за коментарите, брат. Аз толкова, мисля, аз друго нещо тази песен не видях, затова трябва да търся в коментарите. Бутам, песента ти е в кочето, да. Много преиграва. Всичко живо вече премина към стил поп-фолк. Да! Така е. 2021 бута и 2022 друса и 2023 мачка. Всички имахме нужда от нещо, като направо ги убивам това лято. Еми, не. Мелодията е хубава, ма текста. Да, мелодията е крадена, затова е хубава. Тъй му щях да питам Гера, кога ще мина към чалата, ама тя тръгна припева, ясно. Всеки път си казвам, че няма как да е по-зле. Уви. Песента е чукно хореография. Коя хореография, бе, брат? Това е тръстене на целулит, брат. Мина и времето. За да си истински успешен не можеш да пускаш по една песен на година. Така е. Язък ти на гласа, толкова яко можеш да пееш, такива печки занимаваш. Да, това е въпросът, брат. Това момиче е талантливо и е красиво. 2.24. Повикайте екзорсист! Не, аз дори не мисля, че има какво коментирам. Просто песните на Гери Никол винаги са хит. Това е ясно. Обаче, тая песен видва малко в повече. Тресеш си задника, печ, хачеш някой друг парите, крадена музика. Утре отивам, забавлявам се с машапа на Милта Рафа и на Опера Чочев, защото на първия машап много се сцепих, на втория машап ще реагирам и още не съм го чул целия, но значи е много добър. Ще видим утре. Аз дойдох с повече настроение за този клип. Аз видим като реагирам на Чага и ми е много готино. Като реагирам на Гери Вратле. Тъпо ми е, брат. Язък. Язък за таланта на мацката, брат. Anyway, легенди, ще видим утре. Това трябва да обработя това видео, кача малко по-късно днеска. Надявам се вашата седмица започва добре, защото може да започва доста окей. Започна тегаво, после започна много добре. Понеделник и пожелавам ви да сте шибани легенди и да покоряте света. Тази седмица ще ходя 5 идиота на море най-накрая. Ще има малко влогове, малко реакции през седмицата. Цяло, много добра седмица се очертава. Аз съм малко разочарован от това. Буквално съм разочарован, брат. Буквално съм разочарован. Това е, разочарован съм. Та песен пат. Айде, легенди, ще видиме утре.